Последната община за днешното издание на Национален календар е Зеленото сърце на България – Чепеларе. Тук бяхме посрещнати от кмета Тодор Бозуков, който е дългогодишен успешен кмет. Екипът ни беше изненадан колко много работа е свършено. Тук му връчихме наградата първо място подгласник за 2014 година за покачване жизнения стандарт на населението. Изминалата година това, с което ние основно ще запомним, тя беше много напрегната, тъй като липсата на достатъчно собствени средства, с които ние да оперираме при решаване на своите проблеми, акцентира работата ни върху това ние да работиме изключително отговорно и професионално. През изминалия мандат имаме спечелени и реализирани над 20 проекта в различни сфери по различни европейски и национални програми, като основната част от тях са по програма за развитие на селските райони, по програма административен капацитет, трансгранични проекти. Това, което е важно, че чрез тези проекти ние наистина подобряваме нашата инфраструктура, подобряваме пътната инфраструктура, подобряваме условията за спорт, решаваме проблеми, свързани с водоснабдяването и канализацията. Един от най-важните проекти, свързан с подобряване на спортната инфраструктура за град Чепеларе и за едно от селата ни Павелско. В момента ни предстои да реализираме няколко много важни проекта, свързани с близо 10 км. Ние ще обновиме уличната мрежа и то изцяло нов пътя ще бъде, който свързва второкласния път от село Хвойна до село Орехово, плюс отсечката от разклона за чудните мостове до село Забърло. Това за нас е един изключително важен проект. До края на месец май Чепеларе курорт Пампорово ще светне с ново, модерно лето осветление. Мисля, че е много важни и проекти, свързани с социалната адаптация и подобряване на живота на гражданите на общината. Проекти, свързани с обществената трапезария, социални асистенти, домашен помощник. Един кмет без добър екип, той е обречен. Нека всички да се обединим, за да работим за по-доброто бъдеще на нашия град, на нашата община.